Значи, сега ще бъде скрита камера в магазинчето. Ти на Боряна ли ходиш? Не кажа да си взема хамбургер. След това? Бях поеден. После я ще бъда битка. Сашо! Да, няма. Да, няма. Ютубър си пускат музика по клиповете. По клиповете. Че ти какво правиш? Никой не прави клипове на скрита камера. Освен ти. Аз един път си пуснах това. И имах копирайт. Пуснах си музика и имах копирайт. От кой? Како сможа? Снимам. От кой? Имаше. На което? Буран. Ясно. Ще си купи То ще го кажа на госпожа. Има да имаш Но то ще го кажа. То ако имаш копирайт, но някой тебе те е копирал. Брат ти ще... госпожата ще би брат ти. Кой е? Какъв брат ще би Госпожата ще би брат. Ще мина през тука. Ще би ли? Някои не вярват, ама... Ай, мили. О, Сашо. Ари, тръпни се да мина, бе. Аз минавам. Аз ще минавам. Ай, ма пайдина. Те пажери са на отровни паяци. Тъпли си, бе! Да пусне тази песен, мама ти. Аре, пускай, аре. До края си ли? Теодоре, за какво се опоши? Капана. Сега ще има ходи. До края ли? Да. Мале, бак, маленко. Я, бе, какво питам? То ти сами са ми достави, не си говори. Иначе така като не се чувства. О, Сашо. Може се чува много по-силно от това. С ушак се чува по-добре. Естествено, че се чува по-добре. Сега... Магарки! Това е магарки. Звукартата ми е така. Снимам-та. Звукартата ми е слаба. Те на Андрюча прави. Я ще му Са слаби. Я ще половината няма. Половината няма. Така, скритата камера. Скрита камера. Камера ще е пълно. Аз я пуснах в зуба, ама един път стана така, че... Някои телефони имат скрити камери. Си месец преда. Майко! Ама сега човека. Хиляда човека. Аба. Има много Заданици. Хора се си го изтървени. колко пари има? Това не е? Аз няма да му давам. Айде да си купим една кофта. Не, айде да си купим такъв. Не. Аз ще си купя една жизнен дринк. Ти снимаш ли? Kinder Pinguin. Pwede na Pinguin. Ha? Tama ya sa akin. Wala na. Mami daw chocolate. Chocolate. So which one was chocolate? Yes, it is the paper. Виж стотинки, моля. И 50. Да. Ай, Сашо.
случват на късмет. Ей, като се отворя, не учи. Аз не. Чуете оригинален кюче на цигани, как пеят? Това аз много пратих. Да. Ще има линк, няма да има линк. Кому? Просто напишете, не, ще има. Просто напишете в YouTube Мечка си чеши кайфите и ще го видите. Сериозно ли, бе? Да. Не в YouTube, ами в Google. Напишете Мечка си чеши кайфите. Пусти ли го е? Не. Браво. Мърши. Но сега няма да го има. Няма да го има. Има сега. Знаете, че аз мога да жонглирам? Но само с две топчета или с камъни или нещо. С стрела още не съм овладял силата. Не, ще го има. Ще го има. Не го има. Моето пиштол в телефона не ще изпусна. Пиштуката, тупищърм буката. Хоката. Няма пейките. Като хоката. Да се отваряме. Но ще спейка, ще бъдем първата. На бабата, това. На бабичката. Какво? Та на това първия клип беше така. Ага. Е там бе. Киндер, пингуи, сега. Аз първо ще отворя. Аз имам два киндера. Един е киндер пингвин. Второто е киндер... Не. Манго. Искам да ме снимат. Кале! Ти беше на клипа, път. И тая качува клипа нещо. Той не снимаш звездите там. Някакви скребица, звездички. Не колцата. Няма да си го говоря на едно, сега ще го чакам. Гледай на снима. Отиди на влак. Не. Снимай го така. То струва 1,55. Някой купи, отиде на... Локал фан го има. Да. Абе, вируса, те ти казвам. Чува си. Отидете в Камфланд, купете, абонирайте за ето. Тоша. Не така. Но. Съм видиш. Моето количка! А неговото е котем. Пастелчета. Пастелчета. Пастелчета на котем. Заедното. Много искате. О, има и някакъв пластик тук. И някакви стикери. Не. С пластика можеш да изстрелваш. Да изпираме. Не. Какво ще изпираш, Мазалчо! Аз щях да се степя, ако ми беше бъгън. Да, мам. Беги са, бе! Го дам на гивале. Дай го на мен. Ти ма си кажи са, бе! На кого? Само дете, не знам как ще го дам. Така ли се запишеш? Тоши! Да. На 1, 2, 4 лафи. Значи той се запише, гледам, че се запишеш за той. И един химикал. Може. Трябва да напишете запис, да лайкнете точки. Аз не съм пастилче да се боря. Аре, бе. Какво ми? Ти се отворя. Дава. Да съм капитал.
За Какво кое, бе? казал? Това двигател, че как се слага, бе? Трябва да ги водим, бе. Не да знам. Те съм Дай, дай. Не само мене, ти само мене снимаш. Само него снимаш. Малко снимай, поне капанатата. Малко снимай. Малко снимай дивата котка. Къде бе? При скоростта. Реклама. Сега ще имаш копирайт. Сега ще имаш Няма копирайт. да имам. Да, скоро сме такива. Това си как се ползваме. Това е моя. Управеше! БГ стена! Той струва в YouTube 55. Това е телефона, моя ще го гепам. Дай да ти рекламирам телефона. Значи неговия телефон е Huawei. Ето го. Huawei. По-голям от моя е по-дебел. И както виждате се чува много слабо. Това се чува много по-силно. Това се по-силно. Кара го започва. Моят френд е това. Има снимка на този като голф. Пъпъл се виждаше на този, бе. Как да го пусна, бе? Къде ти дам, man? Долу пусува. Аз бе? Абе, Маршал! Кого съм псува, бе? Клипа пусуваш. Кой клип? Дето с колелетата, бе, пусуваш и ме. Да. А, със скейтборда, бях. Сега скочим и там. Това е... Но, гера фейса. Няма да мога. Това е... Ще мога. Но, малтика оттам няма. Той трябва да скочи тук. Много е трудно. Агам да чук си. И аз мога. Да, той ще снимаш и го прескочат. Няма да го прескочи. Я дръжи моето е. Фейса там. Фейса, бе, си маре! Дръжте! Аз го прескоча. Няма да можеш. Пиеме Сашо. Аз без... Хайде, прескочи, гари. Няма, бе! Няма така. Малко да пия, бе. Няма. Вижте ли, тяхна количка номер 17. Виж от... Чакай. Дръж телефона. О, телефон за мен. Гледайте се. Ще на чучето да изстреля. Айде да обичам и света. Виж откъде си. Няма да можеш и паднеш. Къде е? Скачай оттам. Не, бягай оттам. Тъй и скачай. Той не може да се държи. Не дей, ще паднеш. И аз мога да снимам. Тя ще филма 100%. Сашо, отвърне! Кой се скочи? Ко съм про? Ай на маймунки! На маймунки и горили. Аз играя на маймунка и горили. Се кичим ето. Я някой да... Гелкнор! Я снимай! Сашо! Ласно ли? Да. Айде. Прати ми, бе!
Арам, салак. Чакай сега. Сега ще помогнем на Тошо. Стани смели с телефона ми. Стани гнев тук. И избухват вулкани. Земетресение ще има на 300 км. Аре! Ай, мъжка! Аз съм почул телефон! Това. Колко пъти ставаш Да снимам за това. Кой е по-късно ти бяха? Айде, Сашо. Това беше от този епизод. Това беше скрита камера и още малко. После ще ги бълшим. Да, после снимаме още клипа. И аз ще снимам това. Кой от... Абе! Снимаме още клипове. Да. Целиш? Да. Чакайте още клипове. Неговия канал ще му го Тошо! в описанието. Защо не кажеш на Аре, чао. директорката, бе?